към всички вас. Знаем ли защо сме тук? Защо? Оставка! Оставка! Държавата на умалителните. Имаме бойци, имаме шиши, имаме председател на Конституционния съд, по който аз сигурно през 10 минути напиша статия по вече, че това е абсолютно безмислен съд, който е братиния. Опа! Това обаче не е важно, защото сега ще се изглажда и той е гнусен като външна толетна. И става това за това. Сега! Всички няма как да видите, обаче парите от Бошко вече са пак. Какво чакаш? Значи, вчера протиста е камионата ни пари на Бошко, днес обаче има много от тях. Добре ги записвате в телевизията. Купили по 30 лева, портрета на Бошко. Телевизията всичко се записва. Чакаме плащане от Цветан Василев и останалите олигарси. Защото революцията струва пари! А не знам, защото смеете, то не е смешно. Хора въртат дубки на черешните трупове. Тягат ги с образ. Поръчали сме джефане. Иначе сериозно, почвайте да се готвите за следващите седмици за обявяване на национална статия. Това означава всеки един от вас да се подсигури между един и няколко дни възможност да не ходи на работа. Отпуска, каквото и да е тър. Гответе консерви, сухо храна, вода, каквото е необходимо. Книги за четене задължително. Мислете, намерете си място, кой къде ще застане, какво ще направи. Това важи не само за София, за цялата страна. Национална стачка означава всички заедно. София, Бургас, Варна, Силики, най-вече. Барселона са готови за национална стачка. Барселона! И за това всички останали българи в целия свят стачкуват вече пред посолството и са готови да затворят посолството, чакайки знак от нас! Тази вечер сме най-много от как 8 ден на протестите. Знаем, че вие сте готови. Въпросът е Бойко дали знае, че ние сме готови. Целите ще ги повтаряме, докато ги научим на изус. След корумпираното управление и правителство на Борисов, следващата цел е Гешев. Днес главният каскет на републиката е заявил, че няма да подаде оставка. Чудно! Ще позволим ли на Гешев да вземе свободата ни? Добре, свършвайки с онази сграда, семейски пред съдебната палата. Ще влезем вътре, ако трябва. Не просто ще изпърнем Гешев в палатата. Ще прекратим Гешев.
извън прокуратурата. Защото всеки ден в повече е по една година затвор в повече. Построила толкова много, че няма да може да го дълги сега.
част, изкуствената част започва от сега. Сега ще ви припомня какво направи за България. 2009 година скандалът и провалът, наречен наглите. Срамът, който България понесе през цяла Европа, като отхвърлиха неговия еврокомисар, министъра на Борисов, Румяна Желева. Да не мислите, че от сега сме започнали. 2011-та скандалния запис ми с отирата и палетите в Катуница. 100 българи са по улиците на Берлин и пред посолството. Продължавам с всичната страха. Гаджето на гаджето е страха Галери. Изтеклите записи на Яна Макей, пожара на цитираните складове в Плоди, където му съпиха един дълтонник. Сега е време да се спомните и за Кунгей, където се оказа, че най-талантливите хора в Хасково са родили и са отвлекли на него си мистър. Сега добре. Няма да стигне времето, но аз ще продължа. Помните ли продажбата на паспорти за българско гражданство? Забравихте ли, че отвлякохте хора и не обелиха за пиратска държава? Помните ли кражбата на милиарди ДДС? Забравихте ли приятелката на Семенушка Петкова, Кинка от Пазарджик, която искаше да лапне чест? Помните ли къщите за гости и Барселонки? Дадоха на свои фирми, за да сложат и неопорност стотина блока. Не може да сме забравили 15 тона фурни, които потиха Ардешко мазо. Thank you.
езеро в центъра на Варна, което наричат кръгово движение за сметка на истинското езеро на Варна, пълно с фекали. София, предназначен за да лапнат и там десенен парцел. Помните ли, че източиха данните на всички вас от нас, милиони българи? А как цялата върхушка на ГЕРБ се оказа с малко доходи и много апартаменти? Десетки милиони за вода за Перник и ви гърнаха водопроводите, за да изтече водата. Защо не събрахте 700 милиона от Костов? Гесен, не забелязахте ли тази третна цифра? Защо горавахте на свобода? Колко ми струваха ромските гласове по местните избори миналата година? Какво стана с записите на Ало Банов за Леонова Ларго на предните стъпили? Защо не е среща?
Попата, имаш го.
страна. Ние нямаме лайка, нямаме бъреща, нямаме абсолютно нищо. Никакви помощи не знаете, никакви помощи за абсолютно нищо. Това сме тук. Някои хора казват, че няма алтернатива, освен управляващите сега. Има алтернатива, винаги има по-добри от тези, които ги управляват, със сигурност. Имаше оставки и там не свършили работа, не сте ли подобни това? Не, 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 трябва да се смели всичко. Хората са бесни, защото ние сме интелигентни хора, а ни управляват наистина много глупави. Мен ме обижда, както и вас ме обижда, независимо, че не смеете да го кажете, но това е срамота. Няма такава нация, където да е потъпкване по този начин от прости хора. Валери Симеонов, това старото БКП трябва да бъде изринато, разберете го. И вие го знаете. Пътете хората, и казвам, и предния път е колегата ви. Много е хубаво и вие, като журналисти, обединете се. Отидете им, задайте правилните въпроси на тия мутри, бокуци. Ако може, ето това нещо, те го заслужават наистина бесило. Единственото решение, оставка ли към тази ситуация? Не само. А какво трябва още? Аз не искам кръв, искам само килии, но да не сълкат в затвора. По възможност да има отделни малки кафези, 2 на 2 на 2, да ги заключиме вътре и който иска да им дава храна. Аз, например, лично няма да им дам. Ще го остава да изгние, както оставиха пенсионерите да изгният. Марио Йосифов. От Ловеч идваме. Група, въпреки че в Ловеч има протест от 60 човека днес, 3-4 ден вече. Но смятаме, че тук е... От тук идват неволители, от централната власт, от Бойко и цялата гешефта това около него, с която проградил. Страдат малки градове, страдат цялата ни родина, страна от некадърното им управление. Те не знаят, те не могат как да се справят с кризата, която в момента идва. Оставка, това ли е единственото? Оставка, не оставка, веднага! Знаете, че това е маска. Как се казвате? Боле, някакви боле.
победа на Спартак.